Добър вечер на всички. Казвам се Христо Денев. Рейки Грандмастър, Вихилон Грандмастър. Гост на нашето събиране тая вечер е професор Игнат Игнатов. Здравейте. До мен е мастър Марин Ликов в Вихилон. Искам накратко да ви кажа как поех по този път. Много от вас виждам за първи път и се радвам, че сте тук. Се надявам да ви бъде интересно. На времето през 2008 година, когато живеех и работих в Щатите, заповядайте. Добър вечер. Имах една катастрофа. По време на катастрофата удара беше отзад и получих блокиране на врата. Понеже жената, която ме удари, имаше много хубава застраховка, лекуваха в специален институт точно за такива травми. В продължение на 3 месеца лекарства, физиотерапия, масажи, имах около 30% подобрение. След което един мой приятел, доктор хиропрактор, каза: приятелю, имам една масажистка при мене, тя владее рейки. Ако искаш, ела да ти направи няколко сеанса, няколко масажа. През 2008 година, живейки в Америка, аз нямах понятие какво е рейки. Викам, какво е това рейки? Той вика, бе нещо енергийно. Вика, той се занимаваше с кунг-фу. Ела. Тя ще ти обясня, аз нямам представа за какво става дума. Отидах, жената ми обясни какво е рейки, тя имаше второ ниво рейки. Правим 6 сеанса, 6 масажа и моята травма се оправи. Гледайте. Добър вечер. И тогава, където живеех в Флорида, нямаше наблизо около мен майстор, който да ме посвети в рейки. И връщайки се 2009 година в България, да се извършвам едни процедури на зъбите, се оказа, че фирмата, където работя, като охрана, фалира. И към това, ако не е знак да се остана в България, останах се в България и реших да потърся нов път, така да се каже. Бях на 44 години, когато се завъртях на 180 градуса. Изкарах курса по рейки в Български рейки център. Имаше много рейки майстори в Google, когато пуснах търсачката. Но се казах, когато ще пия вода, хубаво да пия вода от избора. Отидах, изкарах първо ниво, прибрах се в моя роден град Сливен и там срещнах братовчет, на който имаше проблем. Двустранен възпален плексит. Още след първия сеанс усети подобрение. След 4 сеанса всичко мина. И така започнах да помагам на хората. В един момент си казах, бе, толкова много ли ми се отдават тези неща, как мога да проверя наистина така ли са нещата. И тогава в България бях чул за Аура камера. В София беше единствената Аура камера. Отидах, направих си едно замерване на аурата. Човек каза, ти имаш лечителска способност да според цвета на аурата си. Казах, добре, благодаря. Оттам нататък започнах да помагам на хората. След като се запознах с рейки, започнах да практикувам и Буда медицина. Това е пак енергийна работа. След което в Индия през 1997 година е създадена нова система, казва се ОМНИ. Системата за естествено изцеление на доктор Самир Кале, който беше дошъл на гости в България, Български рейки център, запознах се с него там. Започнах да практикувам и ОМНИ системата. Имаше различни системи в ОМНИ.
всичките, които можеха да се вземат първо ниво, второ ниво. Когато моят учител, доктор Самир Калей, беше в България, го питах: учителю, кажи нещо по-специално, какво да правя. На другите даваш мантри, даваш наставление, а на мен нищо. Той каза: прави това, което се правиш ти, и то ще бъде достатъчно. И по време на една медитация с него се появи един символ. Питах го какво трябва да прави с този символ. И той каза: този символ е даден лично на теб, не ми го казвай, започвай да работиш с него, ще си правиш медитации. И така, започвайки да се прави медитации с този символ, се появи системата Вихрон миналата година. Зададах си въпрос, защо се появи тази система и то при мен. Отговорът беше: нужно е да се вдигне вибрацията на хората в България, оттам да се вдигне вибрацията и на България. И наистина, след малко ще направим една кратка демонстрация как вибрациите, които имате сега, много бързо ще бъдат вдигнати. Това е целта на нашата среща тая вечер. Да ви покажем, че вие можете сами да си помагате на себе си, да помагате на близките си, и когато вие работите със себе си, с близките си, те започват да се чувстват по-добре, и там започват други хора от тях да се чувстват по-добре. Системата Вихрон има 4 нива. Първото ниво се състои от 6 символа и 6 мантри. Накратко ще ви кажа каква е разликата между рейки и системата Вихрон. При рейки първо ниво един сеанс в началото отнема порядъка на час и половина. Работи се върху 22 позиции при рейки. Първите 20 дена работим само върху себе си, след което можем да работим с други хора в контакт. При първо ниво на Вихрон работим още на първо ниво с други хора, още същия ден, когато не сме посветени, можем да почнем да работим. Също така можем да работим още на първо ниво на разстояние. И което е много важно за мен, понеже има хора, които много се нуждаят от помощ. Първото ниво сеансът трае началото от порядъка на 10 минути. Има разлика дали ще работи с един човек 10 минути или ще работите час и половина. При второ ниво вече времето за работа намаля. Там се ползват една мантра само. На трето ниво има мантра и символ. Това е майсторско ниво, което на трето ниво може да работи с други хора и да обучава хора от първо и второ ниво. Второто ниво вече е майсторското ниво. Там вече може да се обучават хора и в трето ниво. Сега бързо искам да попитам кой от вас има желание да го направим замерване. Двамата с мастер Марин. Ще го направим веднага. Ще проверим как са нещата при вас. Добре. След което ще ви покажа на техника за изчистване. Ще проверим и след тая техника за изчистване, след което ще дам думата на професор Игнатов да покаже резултатите от система Вихрон, които направих по неговия метод, научно доказан в цял свят, защото наистина много хора имат способности, но когато тези способности се докажат по научен начин, нещата са по-реални. Започваме с замерването. Може
двама човека едновременно ги замерваме, така че който е готов. Жените поставят лява ръка, мъжете дясна. Кажете само имената. Моля. Това е замерването. Няма да боли. Няма да боли, защо? Кога чакам да се появи майстор? Ще ползвам калкулатор. В момента, в който сте влезли в тази зала, енергията ви расте. Сега ще обясня малко.
Сега да ви кажем какво означават тези цифри, които всеки един от вас получи. В 1947 година Бобис се дава една схема, по която се намерят вибрациите и енергетиките на хора, места, животни, растения и така нататък. От 0 до 10 000 това е физическото ниво на човек. От 10 000 до 15 000 това вече е енергийното ниво на човек. От 15 000 нагоре това са високите вибрации и духовните нива. Едно бебе, когато се роди, е от порядъка на 1 милион. В момента вибрациите на човек са от порядъка на 12-14 хиляди. Преди са били 6500. Преди 12 Преди 2012 година. От тогава до сега вибрациите постоянно растат, Вселената се изменя, Земята се изменя, хората обаче не успяваме да наваксаме. Това са новите енергийни системи и практики, за да можем да се повишат вибрациите и човек да е готов за преход. Сега ще ви покажа една техника за изчистване. А само за момент да попитам от Земята на каква вибрация? Някъде към 12 е била на 7,8 до 12 година херца. А сега? Се казва, че към 12, като на различни места е различно. Оказва, че с по-високи вибрации там, където са повече хора, докато където е тихо и спокойно все още си е на ниските. Това наскоро го четох някъде. 12 хиляди. 12 херца. 12 Сега мога да ви кажа, че нашата морска градина, където ние си правим практиката, е 4 милиона и половина. Бобис единици, не херца. Рилските езера горе са 4 милиона и половина също. Долу Бастет, където е, там е неизмеримо точно където е Бастет. Много е от порядъка на 35 милиона. На Мишкова нива е 31 милиона. Има една местност, скалата край село Илеч, Кюстендилско, там е порядъка на 10 милиона. Когато човек на такова високо енергийно място, той веднага започва да усеща едно леко изтръпване, боцкане в стъпалата, в тялото. Това може да разберете, когато сте на такова място. Сега ще ви покажа една техника за изчистване на отрицателна енергия. Много лесна и проста. Който сме го замерили и има желание да заповяда, да я направим заедно. Тук така да ме... Не, няма да го прочетим, няма да го замърсим. Лява ръка напред, поставяме дясната ръка върху лявото рамо и изчеткваме всичко черно и мръсно от ръката и го хвърляме в майката земя. Тя си има спечена за пречистване. След това правим дясната ръка, след това правим пак лявата ръка. След като започваме от ляво рамо към десен кълбук настрани, от дясно рамо към ляво кълбук настрани и пак от ляво рамо към десен кълбук. Така правим 9 пъти. Хайде сега да го направим. Лява ръка, дясно, ляво. Ляво рамо, дясно, ляво. Лява ръка, дясно, ляво. Ляво рамо, дясно, ляво. Лява ръка, дясно, ляво. Ляво и последно ляво, дясно, ляво. Ляво рамо, дясно, ляво. Имате ли някакво различно усещане в себе си? Как се чувствате така? Ръцете как са? Хайде да започнем с Таня. Що го направила?
напред. Колко е? 62. 444. Момент. 82. Какво каза? 64. Колко е? 4006. 4 4 608 хиляди. След почистването. Да. А колко е било? Бе 14 хиляди. Христо, ти направи ли? Трябва да го направиш. Тя между другото правите най-точно от всички. Смисъл сърце най-точно. Това е така, че се случва как се прави. Хайде следва Димитринка. Браво, ясно, браво, браво, ясно, браво, пак, браво, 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 ясно, браво, браво ръка, ясна ръка, браво, браво, ясно, браво, браво, ясно, браво, браво, ясно, първи блок, браво, ясно, браво, браво, ясно, браво, браво, ясно, браво, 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 ясно, браво. Това са Никол. Кажеш. Ако аз съм до вас. Милиона 616. Стела. Хайде, мърва сега да видим. Това нещо, то не е забавляване, казвам, нещо.
Без ментални увреждания няма нищо общо с това, което Кона е 106. Вяра. Кратко и набързо, след като направим после сеанси, ще видим резултатите какви ще бъдат. Виждате едно просто изчистване, което се прави като отрицателните енергии събрани през целия ден, колко много може да ви помогнат. Затова ви препоръчвам да се го правите сутрин, да се го правите вечер и по 5 пъти да се го правите на ден, няма да ви е вреда. Ще имате само полза. И сега мисля да дам думата на професор Марков. Гледайте. Благодаря. Благодаря на Гранд Рейки Мастер Христо Денев. Отлична организация, похвално. Благодаря на Таня Методиева, отделение биоцентър в Равадиново, за съдействието. Аз ще се постарая да бъда максимално полезен в посока на здравето. Значи всичко това, което съм го правил и което го правя през годините, е в посока на здравето. Първо да се представя. Професор съм, 2 пъти доктор по биофизика. Тези журнали, от които ги виждате, първите 2 са американски, на тях съм главен редактор. И всъщност съм единственият учен от Източна Европа, който е главен редактор на журнали, живеещ в Източна Европа. Другите 2 журнала съм в редакционния съвет. Автор съм на над 400 научни статии. Но научни статии означава не някакви там написания, което просто написание има си много висок стандарт за приемане на научните статии. Аз ще се позволя да седна, тъй като трябва да боравя с компютъра. И една от задачите, която имам, или по-скоро мисия, тя започна 90-та година. Това е изследването на хора с биоинформационни способности. Защо? Това включва различни школи, различни хора с различни възможности, тъй като ние да преведеме на езика на феноменологията, от езика на феноменалното, на езика на такава точна наука, каквато е физиката, не е много лесна задача. И през 1996 година с професор Антонов успяхме да създадем методи, достоверни, научни, които вече с днешна дата правят едно значимо присъствие на българската биофизика в света. Аз работя с 26 държави.
пролетта на миналата година посетих Чили, Аржентина и единственият въпрос, който пред мен стои, това е физическото ми технологично време. Тоест, изключително много задачи има, които трябва да бъдат изпълнени. Това е физическото технологично време. От Тетевен съм, Балкана, ние обичаме морето, морето обича Балкана. При първата среща с Христо Денев ми направи впечатление на изключително точен, почтен, коректен човек. Старае се да разбира хората, но в последствие, по време на изследователската работа, аз ще покажа в презентациите, бях впечатлен от резултатите, които постигна самия той и трима от представителите на школа Вихрион. Това са инженер Марин Платников, Мария Янева и Милена Рускова. До сега. И резултатите подчертан, аз имам над 30 държави изследвани, над 3000 човека. Мога да ви кажа, че специално резултата на Денев е един от 20-те най-добри в света. А това е много сериозно. Това са много сериозни школи, много сериозна конкуренция и аз ще направя възможното в идните години школа Вихрион да взема все по-подобаващото, все по-необходимото място в света. Преди 3 дни, слава Богу, успях да пробия снежната блокада от Букурещ, защото достигнах до Шумен, там обърнах тир, върнахме се. След това тръгнахме към Разград, пътя затворен, минахме през прохода на Републиката, дадох интервю за румънския телевизионен канал 33, ето го румънския телевизионен канал 33, и сега в нашата среща ще се постарая да бъда максимално полезен. Опита какво ми показа? Опита ми показа едно нещо. Не подценявайте вашето здраве и се грижете за вашето здраве. Реално погледнато, човек е много странно същество. Ние считаме, че здравето е някаква даденост, която даденост едва ли не ни е дадена от Бог, дадена от природата, дайте ние си правим каквото искаме със здравето. И когато дойде момента на тежкото заболяване, ние какво правиме? Лекуваме последиците и се вкараме в още по-голям капан. И какво се получава от това? Проблем за нас, проблем за близките. Всичко, което мога да го окомплектовам за здравето, то включва духовно ниво, енергийно, физическо. Ние не може да откъсваме здравето от тези нива. И за всеки един човек е необходимо едно добро познаване на неговото тяло, на неговите реакции, за да може той да живее дълги години. През 2010 година създадох концепция, сега ще ви покажа, за зараждане на живота в гореща минерална вода. Обаче, както казвах пред румънската телевизия и в участие с Мира Добрева, други телевизионни канали, това се е случило някъде много отдавна. Случило се при 3,5 милиарда години и на практика ние няма как да го видим. Обаче, правейки тази теория, и всъщност с 3 месеца преварих американски учени с авторските права, правейки тази теория, на мен започна доста ясно да ми става, но и емоционално, че животът е уникален дар на природата. 1,2 милиарда години са били да минеме от едноклетъчен към многоклетъчен. Представете ли се? И ние като някакви глупаци си самосъсипваме живота
и най-често не обръщаме внимание на това, което се случва около нас. Тук искам да ви покажа в английската Уикипедия сме цитирали с доцент Олег Мосин, само момент да намеря мястото. Ето, ние сме цитирани с доцент Олег Мосин, че през 2010 година ние създаваме теория за зараждане на живота в гореща минерална вода, ето го източника. За съжаление, в края на миналата година загубих Олег само на 49 години и това още повече ме мотивира да работя в посока на здравето. Сега започваме с презентациите. Основният ми партньор го загубих твърде рано. Загубих на 46 години научен секретар Мариан Петев, от тогава не съм назначавал научен секретар. Също животът е много по-сложен, когато се касае за здравето и всеки от нас в своето семейство има много сложни ситуации. И в своите семинари, в своето взаимодействие с различни школи, както казах, ще се постарая да съдействам за едно по-добро познание и за една по-добра изследователска работа. Защо правим изследванията? Биофизичният статус на човека по време на втората презентация. Това не е само някакво удоволствие, ние да си правиме гаргара колко аз съм велик и значим. Биофизичният статус показва, ето виждате една уникална коронна фотография тук, биофизичният статус показва до каква степен вие владеете енергиите, какъв енергиен заряд имате и действително ли имате. Защото аз съм имал два случая. Работя с цветен коронен спектрален анализ и също работя с изследване на вода. Отдава се енергия към вода и се отнема такава. Отдава се енергия към вода и се отнема такава или се въздейства с рейки. При два от случаите ми отдаването това беше отдавна, при 20 години. Отдаването беше отнемане, отнемането отдаване. Обратно. Резултатът е обратен. Обаче в последствие се оказа, че двете жени, които имаха този резултат, се разболяха от рак. Натрупах доста материал. Коронната фотография също е показател за енергийното ниво. Тя показва какво е нивото на защитата, какво е нивото на енергията, има ли хармония, как работи самото тяло. Така че, това, което ще го изпълним като научна програма на 25-ти спектрален анализ на вода и на 26-ти коронен спектрален анализ, е изключително важно за вашия статус, плюс това, аз съм тук. Не пътувам до Германия, не пътувам до Швейцария или от друга европейска страна, където идват хора от цяла Европа да бъдат изследвани. Така че проектът ще работи и вие ще получите вашите резултати. Преди да продължа, ще ви помоля внимателно и при следващ наш семинар, съвместно с школа Вихрион, ние все повече да бъдем полезни. Аз казах пред румънския телевизионен канал. Аз не съм боледувал 35 години. Не знам какво е болка в главата, не знам какво е проблем.
трябваше 2012 година да сложа очила. Само в резултат на изчистване на токсини, сега си чета абсолютно никакви проблеми. Сутрин се събуждам свеж, с енергия, не се събуждам изтощен, уморен, нервен и до този момент съм останалия само от моя набор в Тетевен, който спокойно си играе по 2 часа футбол без никакви проблеми. Така че 54 годишната възраст, на която съм аз, може да се счита за една младежка възраст, но тя се определя от здравето. На 50 и няколко години даден човек да се чувства уморен, да е пронизан от заболявания и да влага средства в всичко, което е материално, аз поне не виждам някаква, честно казано, логика. Радвам се, че Христо Денев преподава една уникална методика. Радвам се, че тази методика помага на хората, защото когато има тълкуване на критиците, ама виждате ли дали тези неща, енергии ги има, дали има рейки система, дали има други явления, аз им отговарям така. Невъзможно е 100% от хората са обект на манипулация. Статистиката показва, до 25% може да ги бодалка. Нали? Това е невъзможно. В случая, когато много хора усетят ефект, те и се връщат отново, защото искат да имат този ефект. Така, започваме с първата презентация. Какво е здраве и здравна профилактика. Когато говорим за здравето, ние разбираме човешкия организъм като балансирана система. Човешкото тяло е на молекулярно и клетъчно ниво. Прилагането само на един метод на въздействие води до частични резултати, които могат да бъдат временни. Необходим е комплексен подход, който включва въздействие на молекулярно ниво, клетъчно ниво, органи и системи. Тук правя изследване на глечерова вода в швейцарските Алпи. Правилното функциониране на организма води до здраве и дълголетие. ДНК се реплицира, дели правилно. Натрупването на грешки в ДНК води до туморни заболявания. Представете си го като един биокомпютър ДНК. Въздействие на молекулярно ниво. Свободните радикали се образуват на молекулярно ниво. Те водят до развитие на туморните клетки. Свободните радикали са положително заредени. Те се увеличават при пушене, стрес, нискокачествена храна. Организмът се подкиселява. Натрупват се положителни иони. Те не могат да неутрализират свободните радикали. Човешкият организъм не е в баланс. Въздействието върху органи и системи няма да има добър ефект. За съжаление, човек е така устроен, че той не усеща какво се случва на молекулярно ниво. 95% от раковите заболявания са неоткриваеми. Само при 5% от хората са откриваеми, когато е направена диагноза по някакъв друг повод. Пример. Ако ние дадем една ябълка с нитрати на един заек, той няма да яде. Обаче ние ще си ядем, нали? И ще си добавим нитрати плюс свободни радикали. Това е графика, която показва възможната зависимост между натрупването на грешки при делението на ДНК и ракови заболявания. Виждате, че проблема тръгва след 75-та година. Тоест ние до 75-та година трябва да бъдем доста здрави, след това ние разполагаме с доста по-малък ресурс за нашето здраве. Как може да локализираме организма? Тук е една от тайните за здраве и дълголетие. Пиене на вода с pH повече от 7, планинска 70-80% и минерална 20-30%. Употреба на католит. Тази вода е подготвена с електролиза. Вода с зеолит и шунгит,
алкални храни, зеленчуци, пшеничена трева, ленено масло, водорасли, сода, бикарбонат. Тук съм на експедиция в Чилийските Алпи. Сега малко биофизика, после ще навлезем в по-лека материя. Това е спектърът на водата. Спектърът на водата е езикът на водните молекули. Пример. Тук е въздействието върху нервната система, тук са противовъзпалителните ефекти, тук са антитуморните ефекти. Това го изследваме и при вашето въздействие, за да се разбере какъв е самия ефект. Вие правите водните молекули от такава хаотична структура, те отиват към една подредена структура. Пак повтарям, отляво е нервната система, в средата са възпалението, отдясно са туморните клетки. Когато има туморно заболяване, тези структури започват да се разкъсват и човешкият организъм пада неговия енергиен потенциал. Този локален екстремум, който го показах при туморните заболявания, този локален екстремум е показател за здраве и дълголетие. Той е изразен при кръвен серум при хора в отлично здраве, като лит, разтвори с зеолит и шунгит, планинската вода като фактор за дълголетие. Ние имаме в Българска академия на науките интердисциплинарна тематична група за изследване на активирани води. Това е нашата група на хора в критично състояние. Това е просто за живота или тумори. Този локален екстремум се увеличава при електро- и магнитостимулация и биостимулация. Измервания със спектрален анализ показват кои лечители могат да въздействат с антиоксидантен ефект. Пак повтарям, кои лечители могат да въздействат? Защото тези, които не могат да въздействат, си прехвърлят заболяването върху себе си. Затова има изчистващи техники. Разрядът в зоната на контакт с цветен коронен спектрален анализ е също индикатор за най-високи нива на енергия. Това е цветна коронна фотография при контакт с фотофилм. Христо Денев, школа Вихрион. Виждате, после има отделна презентация, след е поставен палец и изцяло се е получил разряд. Това се получава при не голям брой хора, но това е изключителен индикатор за енергия. Други индикатор за енергия, това е виолетовия цвят. Той е най-високо енергийният цвят, плюс това той има много излъчвания в аурата и те се смесват и се виждат като бял цвят. Нали, повече от два цвята правят бял цвят. И има тук едни далечни шлейфове, които показват, че има отворени енергийни канали, които канали показват хармониране земно-космична енергия. Следващата коронна фотография е тук на младежа до Христо Денев, инженер Марин Платников. Ето той също има разряд, той също има тези параметри, виждате изходност на коронното излъчване на двамата. Следващия локален екстремум, който беше в средата. Не ми трябваха много години да ви открехна. Много години ми трябваха да премина от езика на биофизиката и да преведа езика на водата, какво се случва в човешкото тяло. По тази причина работя с различни компании, с различни фирми, да показваме какви ефекти има. Тук има силно изразен елемент на новаторство и откривателство. Този локален екстремум е индикатор за противовъзпалителен ефект. Той е изразен при електрохимично активирана вода анолит. Възпалителните процеси показват, че човешкият организъм боледува и преди всичко остарява. Има ли тук желание някой да остарява, да дигне ръка? Няма такъв.
Всички имаме желание да се подмладяваме и да имаме енергия. Всички имаме такова желание. Тоест да се увеличаваме енергията, ето тук ние мериме и показваме. Въздействието върху отделни симптоми при възпаления има временен ефект. Възрастните хора с възпалителни процеси имат намаление на нивата на цинк в организма. Vita Intense, ето този продукт тук до мен, е продукт, който дава шанс против възпаления. Дава здраве и бъдеще на много хора. Така ли, че си пиеме различни продукти, аз си го пия зимата и доста сериозен ефект има. Тоест той съдържа необходимите минерали и витамини. Тук си коментираме за здраве и дълголетие с Нобелов лауреат професор Люк Монтание в САЩ. От много години търся продукт, който да има въздействие върху нервната система, противовъзпалителен и противотуморен ефект. Всички тези ефекти са изразени в продукта Vita Intense на Lava Vitae. Продуктът е чудесна профилактика срещу устаряване и дава жизненост и енергия. Антиоксидантното и антитуморно въздействие дават възможност за превенция срещу най-тежки заболявания. Читате ли, че всеки човек заслужава да не боледува от рак? Считате ли, че може да се справим с този въпрос? Можеме. Можеме, обаче трябва да знаеме какво да правиме. Това се наричат продукти, това се нарича вода, това се нарича определен начин на живот, това се нарича определен енергиен статус. И всичко е облечено в психология, защото без психология ние няма как да вървиме напред. Има друг продукт, който дава жизненост, има противовъзпалителен ефект и бързо възстановява организма. Клетъчно ниво. За да има оптимално функциониране, е необходимо човешката клетка да приема хранителни вещества, витамини и минерали. Зелените храни насищат клетките с кислород. Значи ракът се появява, когато кислорода не е достатъчен и клетката пътува към ниво да усвоява глюкоза като енергия и започва да се изражда. Клетките получават кислород и при ходене и спорт. По-настоящем, само с храна е трудно да се добавят необходимите хранителни вещества. Този продукт Vita Intense, както и водорасли, съдържат необходимите витамини и минерали. Възпаление и гъбички. Увеличаването на възпалителните процеси в организма, тук е много интересно, е показател за намаляване на имунитета и биохимичните процеси. Това е пътят на стареенето. Човешкият организъм е необходимо да се изчиства от токсини. Фунгитът изчиства токсините 30 пъти повече от активния въглен. Зеолитът неутрализира свободните радикали и силен обмен на положителните заряди. Според професор Симончини от Италия, ракът е гъбично заболяване. Изчистването на гъбички и опасни микроорганизми се постига с хитозан. Продуктът на Lava Vitae Zeolit Detox също има отлични свойства. Искам да ви кажа да се консултирате с мен, защото има различни продукти, включая и зеолити, които не притежават необходимите свойства, а могат да нанесат и обратен ефект, когато в тях има тежки метали. Има определени сертифицирани, определени норми, които трябва да се изпълняват. Резултати от анализа. Анализът показва, че медицинските ефекти е необходимо да бъдат комплексни на молекулярно и клетъчно ниво, на ниво органи и системи. Физическата активност и физиологичния статус са част от вътрешния баланс. Нормалното тегло е също фактор за здраве и дълголетие. И следвам
дълголетници, баби и дядовци от 2012 година. Теоретично изглежда, аз мисля, че като ги посетят тия хора, ще видя някакви развалини. Но се оказа, че голяма част от тях са в отлично здраве, кое ме впечатли преди моите теоретични възгледи. Първо, абсолютно всички положителни настроени обичат хората, природата. Не чух лоша дума от съседи, близки за нито един. Второ, абсолютно всички елегантни. Значи нямаше някой, който да не е поддържал в нормално телесно тегло през годините. Наследствеността играе 40% роля и най-интересното, само разликата в качествената вода дава 7 години живот. И затова ние в момента тук говорим и за електрохимично активирани води. Дехидратацията, отделянето на вода, на минерали се наблюдава по време на стрес. Тогава холестеролът покрива кръвоносните съдове като лепило. Биовъздействието, което означава и рейки въздействието, постига много сериозни резултати, защото въздействието е на молекулярно и клетъчно ниво. Органите и системите също се повлияват. Необходимо е много сериозно познаване на човешкото здраве. Комплексният подход за всеки човек дава съществени резултати, които водят до щастие и удовлетвореност от живота. Това се постига с най-добра практика за качествено и отговорно въздействие. Това, което мога да ви кажа е, че правя консултации. Както си стоите срещу мен, така си ви казвам заболяванията директно. Разбирате за какво става въпрос, за сканиране. Това не е тайна за мен, мога да ви давам съвети. Следващите 2 дни съм тук. Който желае, може да се запише за консултация и да си поговорим. Моята консултация е в рамките на 1 час. Зависи, нали? Ако дойде някой желязно здрав, от вратата му казвам здравей, ти си напълно здрав, довиждане на 5 минути. Семинарите, за това, което говориме, което е включено и с алтернативните методи. Първият ни семинар е на 18 февруари. Той е еднодневен, встъпителен, обяснителен. Както Христо Денев, така и други колеги ще покажат какво правят. Той е по-скоро семинар да се опознаеме. Следващият семинар е 5-7 май 2017. При желание за организиране на семинар, може да организираме семинари тук. Но принципът ми е семинарите да бъдат в откъсната природна среда, да не са в големия град. Така, моят семинар включва най-практическите методи за подобряване на човешкото здраве. Човешкият организъм е балансирана система. Когато той боледува на молекулярно и клетъчно ниво, каквото да правим с органи и системи, няма да имаме стабилен ефект. В семинара са включени практики, които дават връзка между молекулярно и клетъчно ниво и по логичен път с органи и системи. Всички процеси в човешкото тяло са в вода. Така, човешкото тяло се състои от 50-54% вода. Не 75. 75 е когато се раждаме. Какви са тайните на водата? Има преструктуриране на водни молекули от размразена вода, хранителни добавки, шунгит, целулит, електрохимични прибори за вода като лит. На първия семинар ще има такъв прибор и вие ще можете да пиете от тази вода и живот и здраве и школа Вихрем да има прибор за католит. Подобрява се статуса. Много бързо се подкиселява организма в съвременния свят.
киселата среда води до туморни заболявания, а околната среда дава здраве, живот и енергия. То си народа си го е казал кисел човек. На семинарите се показва подготовката на най-качествените води за здравето. Включени са физически упражнения, практики против дехидратация, оптимални програми за потискане, развитието на туморните клетки и за увеличаването на енергийното ниво на тялото. И на финала на тази презентация, преди да пристъпим към втората презентация за биофизични изследвания, след това ще дадете въпроси, да направим втората презентация. От човешкото тяло се излъчват биофизични полета. Този термин сме го въвели с професор Антонов. Да не ни скачат физиците. Тото биополе не е правилно. Биофизични полета. Някои хора с екстрасензорни способности, както сте повечето тук, усещат и виждат тази енергия. По време на семинара има упражнение за наблюдение на аурата. Има логичен път за въздействие на заболявания. Това е свързване с подобряване на диагностичните и лечителските способности, това, което правите тук. Има практически упражнения за увеличаването около 10 пъти на излъчването от човешкото тяло с изключителни ефекти. Второто ниво на семинара включва практики с заболявания. Това са мои приятели. Ходя да си пия с тях кафе. На всички тук пожелавам да доживеят тази възраст в това здраве. Лалка и Павел Цветанови са 96 годишни от Тетевен, България. Те са участвали в предаване на Мира Добрева. Благодаря за вашето внимание и ви желая здраве и успехи. Сега преминаваме към втората презентация, която е доста интересна. Тя е по темата енергия, биоизлъчвания, полета, всичко. Тук са визитните картички на моите визитни картички. Вие след презентацията ще ви покажа, отваряте сайта на центъра, може да прочете за коронния разряд, може да видите видеа и ще помоля за отлична структура. Който е за изследвания да се записва, който е за 18 февруари за Екохотел Здравец е решил да идва, ще го направим като почивка 2 дни, само 3 часа си говориме, останалото време живееме. Нали така? Май месец е отделено време за Екохотел Здравец специално за школа Вихрион и който има проблеми, ще се стараем съвместно да ги решаваме. Преминаваме към презентацията методи. Методите, с които работя на този етап, са единствените признати методи в света за достоверно научно изследване, заедно с биофотонната емисия на моя приятел професор Фриц Алберт Поп. За съжаление той е в недобро здравословно състояние. В момента работя с доктор Хубо Нигли от Швейцария, негов студент. Това, което се нарича аурокамера, това, което са всякакви други истории, не са признати от съвременната наука и по-скоро изобщо човек не бива да си губи времето и средствата да се занимава с нещо, което нищо не му носи. Аз съм директор и собственик на научно-изследователски център по медицинска биофизика от 20 години и настоящия семинар го правиме с школа Вихрион Христо Денев. Коронният ефект е реално физично явление. Има го в атмосферата. По тази статия мечтая да я направя. 25 години съм работил.
В американски журнали една дума да изпишеш накриво, статията ти отива. До този момент нямам отхвърлена статия в нито един от журналите. Как го правя? Ами това ми е явно талант. Защото имам статии в сферата на химията, биологията, математиката, нано-биотехнологиите. Когато правя една статия, тук ми е статията, в лявата ми част са ми всичките познания по тези науки, с които работя. Импакт фактор, това е знак за качество, това е много висок импакт фактор. След като приключиме биофизичните изследвания, ние ще публикуваме статия в Американски научен журнал и това ще бъде много сериозна стъпка за школа Вихрем. Ние ще публикуваме статия с резултатите от научните изследвания. Значи статията ще влезе, предполагам, някъде 30 април, 31 май. Вие ще можете за вашите резултати да ги гледате в Американски журнал и по този начин да помогнем на самата школа за нейната ясна идентификация в научното пространство. До този момент това е направено за две школи. Едната е школата на Христос Друцинакис, най-добрият лечител в Западна Европа от Франкфурт. И другата статия е за школата на Рейки Rainbow Master, той също е създател на система, Rainbow система, Валтер Любек от Германия. Така, това е името на статията. Оценки на възможните методи и подходи за регистрация на електромагнитни вълни, излъчвани от човешкото тяло. Електричната емисия на човешкото тяло. Методът и резултатите са новост, защото се показват локални енергийни състояния на изследвания обект, в зависимост от цветовете в електричното му изображение. Професор Марин Маринов. Тая презентация съм станал страшно в 5 да е права и малко буквите са ми се едни по-големи, други по-малко, важното е целта. Така, музей на Кирлян, Краснодар, Русия. Това е писмо от директора Олка Харогова. Уважаеми професор Игнатов, голяма благодарност за вашите научни публикации, книгата Енергийна биомедицина, цветните кирлянови снимки. Автор съм на 11 книги, 2 са в Русия, 2 са в Германия, другите са в България. Много интересно е с какъв прибор правите изследванията. Аз ти го крия какъв е. Първо и прибора, и електрода, и филмите. Вашите постижения имат голяма стойност за всички изследователи с кирляновия метод и са съществена част от музея на Кирлян. От вашите книги, доклади и книгата на Христос Друцинакис ние имаме възможност да популяризираме кирляновия метод в света. Това е мнението на професор Алекс Шнайдер при номинацията с швейцарски приз 2003. Научните изследвания на българския екип, доктор Игнатов, професор Антонов и инженер Гълбо от научно-изследователски център по медицинска биофизика, показват не само усилията на лечителя, но и очакваните медицински ефекти върху човек. Те се извършват за време, т.е. бързо, което е прието от западните стандарти. Ще пише ли Христо Денев и школа Вихрем историята на биофизичните изследвания? Хората ми казват, този, който влиза в студеното море, с това едричкото момче, подразбирайте Маринчо. Това е цитат от 2017 година. Значи, вие сте останали в публичното общество в България, че сте мъже желязо, влизате и излизате и сте здрави. Ето тук сме в Тетевен по време на изследванията. Ще ви помоля да запомнете тази графика, има я и в сайта. Цветен коронен спектрален анализ. Червеният цвят е с излъчване 1,82 електрон волта. Не е добър.
Синия и виолетовия са добри. Виолетовия с излъчване почти 2 пъти по-голям. Така, сега ви показвам тук една фотография, направена с фотографски методи. Цветната фотография с дигитални методи има само един или два цвята и не е много информативна, защото показва само част от биоелектричната емисия. Е това. Ето е моята. Коронна фотография с моя метод, който има всички цветове с най-високо качество. В случай това е коронната фотография на Христо Денев. Това е коронна фотография на човек без изразени биоспособности. Фотография с разряд до зоната на контакт палет на фотофилма инженер Марин Платников, школа Вихрион. Мария Янева, също уникална коронна фотография. Сини и виолетови цветове. Милена Рускова, също уникална коронна фотография. Плюс това те бяха тръгнали пред нощта, пътуваха и се изследваха. Ако бяха нощували, щяха да направят още по-добре резултат. Ако лечителят, тук е интересно, това съм го получил по време на експерименти. Тоест, лечител, който не губи енергията след процедури, той има космическа енергия. Лечител, който губи енергията след процедури, той работи със собствената си физическа енергия и няма много дълго време на живот. И по време на експерименталната работа, в края на февруари, който желае, ние ще направим изследване на неговото въздействие върху човек, но това ще бъде селектирано от Христо Денев преди и след. Преди и след. Тоест човек идва преди и след въздействието. Сега ще видите. Ако лечителят запазва коронната емисия след биовъздействие, това е показател за високо ниво на биоспособности. Тук съм сложил чужденец, Пол Клайндист, това е преди биовъздействие и това е след. Виждате, че няма някаква разлика, нали? Връщаме. Преди и след. Той си е запазил. Но има хора, при които се разрушава. Така. За нивото на биоспособности е много важно увеличаването на коронното светене на клиента, на лечителя или пациента, както ние го наричаме. Това е пациент на Христо Денев преди биовъздействие. Виждате син разряд, коронна емисия 264 електрон-волта. Само след 10 минути въздействие, така беше, ето виждате направо тотална, уникална промяна. Виолет 303, малко синьо, към 300, обаче забележете, тук има точковидни разряди. Те показват, че този човек е получил толкова много енергия, която се закривява на коронния прибор и по този начин, закривявайки се, то няма място къде да му отиде енергията на този човек. Това показва уникалността на въздействие. И тази нощ, нощта на истината, когато вие преспите и утре навлеземе в китайския зодиак, и утре се събудите и пи утреното си кафе, си кажете, защо и аз да не видя какво е моето излъчване, какво на мен това ми коства. Да отида и да си сложа палеца 5 секунди, да взема бутилките и да им въздействам. Просто, лесно и може да се направи. Това наистина ще се види много сериозен материал, като аз при това, преди въздействието, ще помоля всеки един от вас, който се е регистрирал като участник в проект Вихрион 2017, така ще го наречем проекта, на една страница да напише за себе си. Професия, те са само за нашата информация вътрешна, научна. Няма да се разпространява. Какво му е положението, какъв му е здравословният статус, как е придобил способност, защото често пъти се случва хора,
едва не Марин Платников е очаквал такива резултати, предполагам, да усещат, че има нещо, но да не могат да го разберат. Прибор е независим. Той не познава нито Христо, нито Марин, нито някой друг. Тая жена беше с 8 операции. Да, тя е моя съученичка от първи клас. И тя усети такова чудо. Тя е била и при други хора. Каза, че това е нещо неповторимо и сега виждам жената винаги пита кога ще дойде Христо, къде имаме събиране. Това е показател, че от разстояние може да има ефект. Резултати от дистанционно въздействие на Нектариус сатампасис от Германия, от Штутгарт. Тук няма поле. След неговото въздействие какъв уникален резултат се получава. Това е единствената в света, и то беше във времето, когато беше ръчна обработка на филмите, колонна фотография без излъчване и с излъчване. Вижте какво се е получило. Реална аура. Фотографа беше скрил от мен и си беше самоснимала жената ръката, както моята ръка, това е моята ръка в ляво. Ляво на вас. Тук е така. И сега на финала отиваме към водните молекули. Когато направим изследването и за водните молекули, документа, който се прави, е валиден в цял свят. Той е сертифициран, той е защитени авторски права. Този документ може да си практикувате и в чужбина и спокойно да си движите. Така, изследваме енергията на водородните връзки. Това е кислород една водна молекула, водород друга водна молекула. Въздействието е в режим отдаване и отнемане. Сега да не става объркване, ще ви обясня защо рейки се покриват с отнемане, като свършиме презентацията. Това е спрямо моите системи. Така ще изглеждам след 10 години с черна коса, с повече коса, подготовка на бутилки с вода за биовъздействие. Ето ги бутилките. Това са резултатите. Тук се показва, че резултатите са противоположни. Отдаване и отнемане. Ето, GIF на английски отдаване е с зелен цвет. И това take, отнемането е противоположно. Т.е. отдаването стимулира, отнемането релаксира.